Колеги, ще ви покажа едно приложение на Google Sheets Excel Miner Analysis, което е еквивалент на Data Analysis на Excel. За целта трябва да отидете в меню Add-ons, след това да изберете Get Add-ons, за да си инсталирате приложението. Ето тук в търсачката направо може да започнете изписването Excel Miner Analysis Toolpack и ето тук от бутона трябва да инсталирате. При мен пише Uninstall, тъй като вече е инсталирано. Инсталираното вече приложение се появява отново в меню Add-ons. Избирате Start, за да го стартирате. В дясно се получава панела и избирате съответно Descriptive Statistics, така наречената описателна статистика. Тук е малко по-различно, точно обратно на Data Analysis, Descriptive Statistics в Data Analysis на Excel, защото там трябва първо да кликнем в полето, което желаем, и после да изберем данните. Тук е точно обратно. В Excel Miner Analysis Toolpack първо трябва да маркираме и след това да кликнем в желаното поле. Ето, появи се избраната област в Input Range. Това са ни входните данни, нашата извадка. Бутонът за колон остава активиран, защото данните са подредени в колона. Ако имаме име, етикет на съответната колона, трябва да дадем отметка ето тук Labels in the first row. След това трябва да зададем клетката, където да ни се изведат резултатите. Кликаме в желана клетка, след това в поле Output Range. Summary Statistics е опцията, която трябва да изберем. И за да няма излишна информация, премахваме отметките в останалите полета. И Excel Miner Analysis Toolpack извежда нашата описателна статистика. Имаме Mean, средноаритметична стойност, медиана, мода, стандартно отклонение, дисперсия, коефициент на ексцес, коефициент на асиметрия, размах, минимум, максимум и последното count е обема на извадката.